Юношата на ЦСКА Томи Косадинов се възстановява от операцията на дясното коляно, която претърпя в началото на месец ноември. Докато първият отбор е на лагер в Анталия, младият футболист тренира на комплекс Царско село. Заедно с него от операция се възстановява и друг юноша на клуба – защитникът Мартин Василев. Двамата се надяват скоро да започнат да тренират с топка и отново да попаднат в групата на ЦСКА за официални мачове. Почти съм готов вече. Скоро ще се започвам с топка. Всичко е нормално. Първо искам да благодаря на хората, които помогнаха за операцията и за това случва, къде се случи. Нали, да мине всичко наред. Възстановяването, хората, които ми помагат също. Томи Косадинов се подготвя по индивидуална програма, направена от кондиционния треньор на ЦСКА. А кога очакваш да започнеш вече да тренираш наравно със своите съотборници? Еми, в края на месеца, надявам се. Зависи как преценят. Смисъл, доцент Георгиев каза поне до края на месеца да не игра стопка, но може леко, примерно. Ще видим. Ако се чувствам добре, надявам се да започна по-рано. Предполагам, че това, за което съжаляваш най-много, е, че пропускаш първия матч, дербито с Левски, матч, който очакват всеки един футболист. Еми да, наистина, особено аз. Много мачовете с Левски още в имаще, много ги обичах. И сега много ме яд, защото и в първия матч не играх и сега няма да мога. Но в крайна сметка не съм много голяма загуба. Талантливият футболист на ЦСКА отбеляза няколко гола в началото на сезона в контролни срещи, вкара при гостуването на Клифтънвил в квалификациите на Лига Европа. Това накара част от феновете на тима да започнат да скандират името му. Надявам се да продължавам, нали, като ми се дава шанс като игра и да ги радвам с играта си, тези, които ме харесват, и тези, които не ме харесват, да не ги разочаровам. Въпреки че няма да може да играе във вечното дерби на 26 февруари, Томи Костинов е оптимист. Моите очаквания са ЦСКА да победи. И предполагам, че ще победи. Пък ще видим. На терена ще се говори.